Топка за Бербатов. Много мощен е, когато тръгне той в предни позиции. Бербатов сега няма ли да дойде неговия миг? Гол и удар след този удар Бербатов. Какво да кажа? Чупи карека, чупи карека. Какъв и в 28-та минута на матча на стадион Динамо в Минск дава предимство на България. Е, прав си, Боре. Колко футболисти могат в да Европа и в света това могат да направят? Ето този пробив. Велик да не кач загубят равновесие, да не загубят присъствие на духа и в типичния си стил да прострелят Юрий Радвам Жернов. Се наравно с всички в България. И великолепна проява на Бербатов. И отбора показва, че не бива да му се говори. Са футболисти с достатъчно чувство за импровизация, с отлични индивидуални качества. Но така се стекоха нещата, че битката се концентрира в срещу положната зона. Бербатов удар и това е 2 на 0. 2 на 0 за България в 47-та минута. Именно фланговата атака отвори шанс отново за нашия капитан и този път той не го пропуска. Това е българския национален отбор, когато играе с настроение, когато действа със самочувствие. Много трудно отбор от класата на Беларус може да му се противопостави. Усмихнете, Митко, какво изригване само след 7 мача Карак. Е, можеше и хет-трик нашият капитан да е има реализирал време до тук, но както казва Борислав Константинов, има време. По-важното е, че още в